Дизайнерът е заложил на три елемента в своя вариант на лого – на кирилицата, българската шевица и българският флаг. Победителят бе обявен от директора на Националния център по подготовката и провеждането на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, посланник Любомир Иванов, в присъствието на вице-премиера и министър на образованието в оставка Меглена Кунева. Този победител ще бъде избран да изработи така наречения брандбук. Извинявайте, но чуждицата е превзела тази част от комуникацията. И това, което е българското лого, да мине през знакът на председателството, през различните подаръци, които ще приготвим, през символа, който ще бъде в много от нашите градове, на летището и така нататък. Със свои творби в конкурса са участвали много студенти, художници, дизайнери, включително 10 чужденци. Българската шевица присъства в 29 от проектите, кирилицата в 21. Като символи са използвани също роза, хоро, слънце, планина, паметникът шипка, минералните ни извори. По време на българското председателство в продължение на 6 месеца избраното лого ще бъде символът на България в Европейския съюз. Мотивираме това, че исках да направим някакво хубаво лого, което да бъде графично добре поднесено да дава лице на България. Опитах се, доколко съм успял. При избора си журито се е водило от изискванията, заложени в критериите на конкурса. Проектът да бъде авторски, оригинален и новаторски. Проведохме 2 тура на гласуване. До трети тур, предвиден в регламента, не се стигна, защото още на втория тур имахме победител, събрал най-много гласове. Победителя, който събра най-много точки, 76 точки, от възможния брой 90. По този начин избрахме логото за българското председателство.